Здравейте, хора! Исках да поговоря днес за едно доста важно нещо, което би ви помогнало в личен, професионален план, и това е времето. Времето е най-важният ресурс, който всеки от нас има след като се събуди и то започва да тече. Въпросът е вие как ще го използвате, дали ще бъде по най-ползотворния начин, дали ще бъде по най-адекватния възможен начин. По-скоро си отброявайте, как да ви кажа, все едно всеки един час се равнява на примерно 50 или 100 лева. И се замислете в този един час дали вие ги губите тези пари или правите нещо стойностно, което би ви докарало позитиви в живота като цяло. Така че поработете върху това, ако не сте го изградили като навик, но казвам ви, поне за мен наистина това е най-важното нещо. Най-важното нещо е да имате време, да го използвате максимално добре, да свършите нещата, които трябва да свършите и да не съжалявате за изгубеното време и да не го чувствате като пропиляно. Успехи!